И така, здравейте потребители от VBUG 7 и YouTube. Тук какво са? Това е PvP Draft и в момента ще снимаме, значи това е спаунът. Тук е хубето на спаунът. Сервер е нов, само да кажа. Кажете хай на YouTube. И да, значи това е PvP Draft. Това е грамадния спаун. Всъщност, честно да ви кажа, не знам дали е свален или е строен, но никъде не съм го виждал. И ето там горе виждам, че и може би е строен. И сега да ви покажа ларповете. Ларповете са Lab Drop Party. Това е YouTube. Само взели. Значи това са Lab Drop Party. И това тук са да, това е даже обида към играчи. Ще го пратя на Веско, на Веси или на PvP God, нали, PvP Господ, който имаше такъв. Това е Веси един админ, а другия не съм за него. Имам Blur. Да, следващия Warp Enchant. Много се извинявам за тези кашляници. Вау! Това беше доста яко. Нали, това е Warp Enchant, както обикновено Warp Food. Да, тук имам, нали, е така храна, може да си вземете храна и глупости, и трето, пето, и храна, и пак храна, и пак храна. И, добре. Аз имам Kit Creeper, ми дадоха. И ето, видяхте Shadow Owner Веси. Е. И следващия Warp Jail. И мисля, че това е затворът. Да, това е самият затвор. В него се джейлват хората. И да. Това е втория затвор. Тук. И това е луксозното. Скилите и следния Warp е Warp Repair. Вау. Добре, това е Warp Repair, който има анвили, както всеки Warp Repair. Можете да си репервате, да си преименувате и да си смесвате мечове и други глупости. Надявам се, мисля, че това беше меню ревюто. За жалост Веси беше
Алфа, за да го помоля да участва в ревюто. Надявам се клипът да ви е харесал. Кажете бай на YouTube. Да. Да, хилбето се прави на машина. Обаче всичко ще бъде блурнато, защото той... И да, явно никой не иска да каже. До виждане. Оп. Да, вече наистина довиждане.